Тази година, за девета поредна година, организираме нумизматичен салон и тази година основната тема са монетите, най-ранните монети, които се съхраняват в нашия музей. Това са монети от 6 до 1 век преди Христа. Всъщност, включили сме голяма част от съкровищата, които нашия музей съхранява. Те са от този период, са 22 на брой, като някои от тях само частично са постъпили в музея, тъй като са били разпръснати при намирането им. Други, само част от тях е било възможно да бъдат откупени. Но в края на краищата в музея се съхраняват над 2300 монети от периода 6-1 век преди Христа. А общо колекцията на музея е над 30 000 антични монети. Монетите предимно са от територията на Старозагорско, тъй като музея ни покрива региона на област Стара Загора. Всъщност находките са от една от находките е от Ново село Старозагорско, в посока Старозагорските бани, което се намира. Това е находката с монети на Филип и Александър Македонски. Друга находка е от която миналата година постъпи, е от село Зимница, община Мъглиш. Това са най-старите монети като съкровище, които се съхраняват в нашия музей с образа на Горгоната Медуза. Най-голямото съкровище, което е и в България, което се съхранява в нашия музей, това е с монети на Парион и Тракийски Херсонес, което е от района на Марица Исток. Там е намерено. Други две находки, които съм представила, едно е от с римски републикански монети от местността Шумата, село Преславен Старозагорско, и едно от село Найденово, това е с монети тасовски имитации и римски републикански динари. Тези, които са в района на Марица Исток, това са 399 монети. Една част от тях са сечени в Парион на Дарданелите, където се намира монетарницата, сега Чанаккале в Турция, а другите в Тракийски Херсонес, също в на Дарданелите, там се намира монетарницата, в древността естествено, на територията на Турция. Това са монети с изображение на глава на Горгоната Медуза и с изображение на Тракийски Херсонес, с изображение на лъв. Монетите са сребърни, хеми драхми. Горгоната Медуза, това е всъщност от древната митология. Горгоната, това е една от трите сестри Менади, която се славила с голяма красота и с това, че тя вкаменява с погледа си злото, вкаменява враговете. И във връзка с това, че известна е в митологията като защитница, закрилница, и Атина е пожелала, нали, да я отмъсти, защото била много красива Горгоната Медуза и превърнала косите в змии. А Персей я примамва и я убива. Но той всъщност отрязва главата ѝ. Но тъй като въпреки че е била смъртна, главата ѝ продължила да съществува и да унищожава злото, това, което я и поглежда. И във връзка с това, с това нейно качество, още в античността, дори Александър Македонски е сложил лицето на Горгоната Медуза на бронята си, Атина, въпреки че е била нейен враг, е сложила на щита си. Хората от най-дълбока древност са използвали лицето на Горгоната Медуза да ги пази от зло. И затова сме сложили Горгоната Медуза в нашата изложба, да пази от зло. И така прави една малка препратка до сегашната ситуация с пандемията, която всъщност да могат да посетят зрителите и да видят, че от древността хората пак са се пазили и намирали се начин да се пазят от злите, от зли очи. Интересни са монетите. Най-ранната, която се съхранява, естествено е интересна. Тя е сечена в Тасос. За съжаление имаме драхма, нямаме статер. Драхмата е с изображение на Селен отвличаш нимфа. Това е всъщност това е също от древната митология. Въобще върху монетите са представени така образи от древната митология. И монетата е интересно, че е намерена в Стара Загора и подарена, не продадена, а подарена от жител на Стара Загора. А другата интересна монета е на Абдера, която е от района на Мъглиш открита, статер на Абдера, сребърен, с изображение на търцуваща менада, много красиво, много естетическо издържано изображение. Винаги сме отворени, ако някой има монети, ако някой, то всъщност според закона, когато се намери нещо антично, то по принцип трябва да се предаде до 7 дни в музея. Но
собственическото чувство е много силно и много от хората си ги задържат, но рано или късно трябва да ви кажа, всичко отива на мястото си. Монетите така или иначе минават през наследници, стават скандали и в края на краища пак идват в музея.